Листата на Коалиция за България бе представена вчера в Златоград на концерт на известната фолклорна изпълнителка Николина Чакърдъкова. Водача на листата Димчо Михалевски, мажоритарния кандидат доктор Петър Беров и кандидатите от листата Атанас Остабашиев, Катя Колева и Емил Менов изпяха акапелно заедно с Николина Чакърдъкова и златоградчани химна на Република България. След това всички се хванаха на кръшни родопски хора. През последните дни обикаляме на тлъщи на шир Родопа планина, започвайки от най-западния край село Любче в община Доспат, достигайки до най-източния край село Кушла в община Златоград, южния край в Горна Арда и северния в село Хвойна. Днес искам да се обърна към златоградчани, към моите приятели, с едно малко по-лирично обращение. Скъпи приятели, моят живот по един или друг начин през последните десетилетия беше пряко или косвено свързан с Златоград. Аз помня как преди 8 години, тук на същия този площад, когато чествахме 200 години от смъртта на един достоен златоградчанин Делю Хайдутин, всички тук ви бяхте на площада и се получи невероятен празник. От тогава до сега аз извървях много важен за мене път. Всички мои приятели, които обогатих тук в Златоград, ми дадаха сила да мога да се мотивирам и да мога заедно с вас да направиме важни крачки за новото бъдеще на Златоград. Понеделник започват строително-монтажните работи на геотермалната станция в Златоград. Проект чакан 30 години от местните хора. Добрата новина съобщи на среща в Родопския град.